Благодаря ви, господин председател. Уважаеми колеги, първият риторичен въпрос е как приемаме промени в енергийната стратегия при положение, че България няма икономическа стратегия за развитие? Не е ли логично ние да имаме стратегия за икономическо развитие, за да прецениме какви енергийни източници, в какви количества, в какви срокове? Въпросът е логичен. Ние правим сега поправки в енергийна стратегия, без да знаем какво прави българската икономика след следващите 5, 10 или 15 години. Така че това ни е първият сериозен проблем. Вторият проблем. Това е проблема с промените, които правим след приблизително 10 годишен период. Уважаеми колеги, 10 години ние замразихме 3 стратегически проекта. Кой ги замрази, да ви припомня? Цитирам. На 12 октомври 2015 година господин Борисов пред Българо-американската търговска камера казва, цитирам, спрели сме 3 големи руски проекти. Това, ако не е партньорство, какво е? Ами това е загуба на милиарди за периода от започването на проектите до сега. И какво правиме днеска? Връщаме се на изходна база и казваме, че гьола вече не е гьол, правилно, че тръбите от Русия са правилни тръби и трябва да дойдат до България. Само, че не казваме защо трябваше да чакаме 10 години и да загубиме милиарди. Защо трябваше в период, когато Германия си започне инсталацията на 2 допълнителни тръби, ние трябваше да изпълняваме препоръките на Германия, на Франция и на Съединените щати? Защо, когато Росатом строи в Турция нова атомна централа, разширява в Унгария, в Финландия, в Чехия, ние трябваше да изпълняваме и да проваляме тези проекти? И затова ще отговоря така. Уважаеми колеги, ние разбира се ще подкрепим, защото по-добре късно, отколкото никога. Но на въпроса на господин премиера Борисов, спрели сме 3 големи руски проекти, това ако не е партньорство, какво е? Аз му казвам какво е. Това е национално предателство в милиарди лева. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми професор Гечев.